Гледаш ли какво прави звяра? Гледай! Гледай какво прави, гледай! Виж какво прави звяра? Да въеба в пълшоците, да въеба! Ще ми обяснявате вие на мене, BMW, Мерцедес. Мерцедеса няма да мръдне тука. Ако иска да дойде някой да види за какво става въпрос. Виж какво прави това? А? Виждате ли какво прави този самолет? Да лъеба в талигите, да лъеба. Да дойде да се качи Мерцедес и БМВ-то тука. Виж какво прави, гледай! Колко искате назад да отивам? Виж какво прави? А, мишки! Гледай какво става, какъв баир, гледай! Гледай! Гледай какъв баир, гледай какво прави, гледай! Гледай хората, ма гледат и се побъркват, те не могат да повярват тези хора. А? Гледай какво прави звяра, гледай! Ало! Ало! Видя ли какво прави? Видя ли какво прави?